Айде мълчи сега, че да писвам това. Сега излизаме от Панагюричка. Има Борова горичка. В момента шофира господин Георги Попов. Няма нищо общо с нашия кмет Тодор Попов. И тук прави даже такова. Никаква родинска връзка. Това е стигал в 90. Ау, по-хубава Борова гора. Сега ще снимаш за Войче, нали? То това си е майсторовък на шофирането, не правата отсечка. Сега 100 км, ако не знам. Чай да познах кръстането. Такова беше, че уния в Фейсбука, така ли ги прави? С паруха? Да. Или Свирчо не да обяснява. Не, за Войче, за Войче. От тук на цифро е още по-бързо да изглежда карането. Ама то си е бързо, няма какво да изглежда. Не е бързо, но. Да смъкна малко. Смъкна с 2 км. От 90 на 84 в час. Защото има много остри завои. Има. И тук ако изфърчим, право горе на това ще ни намерят. Върху червата. Да пази го. Ваща ли нещо така? О, ще го видиш, фаща всичко. Тече ли някакво действие? Тече. И гласът ти записва всичко. О, ще го видиш. Размирахме се с един шоп. Натурален. Това бъдта баня, това преди Попенци ли беше? Какво беше? Да, преди. Чешмата? Да. Не, подминаме. Това беше ли след Попенци? Бъдта баня. От след Попенци, оттам като идваш. Така ли? Това ми прилича като на Свежен Балкана. Седила съм с този събор на Свежен, ама не знам юли ли беше, на 28 юли ли, на 27 август ли. Къщи им записам телефона, като се дръна на Леля Миче да... Днес какво? 26. Абе, да не е утре събора. Утре в Пътавеница. И в Свежен има. Да виж какво значи събор. Чистачките, пачката? С курбани, с четворните гора. Чистачките, пачката? Някъде в... В град има. Да, ходим задни листи, защото започва да бъде. Сега, изпреваляне ще заснема, айде. Ще знам. Няма да се хаща. Баго дъжда. Да. Град бъде. И са те такова. Това Карай! В порух ще това се обажда като бъде. В порух ще сме. Това не е от моя телефон. От моя. Имашка си плахотя. Ало, бе, то 4 Който кое беше? Слава малко. Сега така е добре. Ето! Някой от бъта чува. Някой от бъта чува ли? Да! Господ, това койко отгоре! А това колко? Това кое е село? Горно надолу. Да, това е като град Бъта. Това с грачката? Далеката? Град Бъта. Това град го убило вече, да ма. Обаче на пешко се отдава така, има... Трябва да записва журналистика и оператор. Софийски. Да ни провери фишовете, ако се педала на 2-3 бомбона. това вече е Журналистика, бе, тя е журналистика. Те са ми казали, след 50-та година ще ми се падат много пари от тото. А те нещата се падат. Да не подмине чешмата, ей. Ай, бе, пича 1 километр. Да не подмине, ей. Не гледай хубаво.